На път без посока, така стартира видеото днес. Тръгваме на някъде. На юг? Сме си. Много на юг ще отидем. Отиваме да му разпуснем края за цели 5 дни. Ето ни 600 км по-късно. Слизаме по една кози пътечка към едно от първите места, на което решихме, че ще ловим. И двамата никога не сме ловили тук от брега. Я видим, сгънат ли си? Дава. Напряга се. Спура, бе. Виж, да, виж каква спура, бе. И как штрака с... Леле. Ляво штрака не пада. О, какъв хубав старт. Приятна ципурка. Има половинка, може би надминава. Да продължаваме да видим. Целият си сте вътре и подсигуровка с тройката. Да, един джик имах в кутията, ама достатъчен. Какво се случва тук? Страхотия. Това че по-ме притеснява, че отида отпред пред тия камъни. Бе, давай на този просто, какво стане? Ага, видях я в камъните точно тук. Знаеш какво стана? Прямо в камъка, знам. Видях, се не гърда, че бълкното влезе между двата камъка. 45-50 см. Тегъл, видовото разнообразие е много добро. Много расте видовото разнообразие. Едно прекрасно малко групърче. На бомбонче. На бомбонче, да. Обича сладко като теб. Не, аз не съм по-сладко. Не. Твърдо ми. Ама на гръцки не. Да. Не. Да пътува и Стефчо да я хвани по-голяма. Да пътува да расте. Танци, манци. Суши! С лимона! Идеално ще стане моето момче! Мавраг! Не е открит! Бяга! Стартираме! Голям мавраг! Е, това е! Какъв кеф, какъв кеф! Много хубава риба! Е, това ми е най-големия мавраг на повърхност на примамка, който съм хващал. Човече, значи аз само водя и гледам как стига някаква 3-санта вълна зад примамката. Бум! Както бях се отчаял, че няма лищо и направо това ми дойде като гръм от ясно небе. Много яко. Вижте какво прасенце. О, уникален кеф. Направо това беше епично. Такъв кеф. Жалко, че камерата не работеше. Както се водих при мамката, видях само как се надига една огромна вълна. Отваря се една стай. Брутална атака. Аз от тук насетне да не хвана нищо, съм супер доволен от развоя на деня. След няколко хубави изтървани риби, Итанер се разписа с добро попадение. О-хо-хо-хо! Дай, дърпай го из кефа. Дърпай, ама то отстрани лесно, нали? Да. Така се дърпа това. А, няма страшно. Под 3 кила риба и... Ей, не ще да скочи в кипа, бе. Е, страшна бухалка, бачи кипа, момче. Браво. Страшен кип. Сутринта ми тръгна ужасяващо тъп. Започнах деня с малък лавраг. Изтървах една топалка малко над 2 кила най-вероятно. И тъкмо бях отписал тотално деня. Обаче тази риба как го прави. Тоз къмшин ми фаща всичко, бе. Да. Тоз къмшин ми фаща всичко, мръсника му с мръсника. Айде се, заигравай се с кохера. Ох, с малкия кохер сега ще падне игра. В района на Сагяда се изкарахме страхотно, а след обед отпътувахме още по-на юг. И финал! Почваме на място, което преди 2 години бяхме хващали риби, след което се отправяме към напълно непознати територии. И риболова на спортния лавратчета тече с пълна сила, убиваме ги на повърхностни примамки, страшен кеф! Айде! Значи попвам го и му правя кратка пауза и тогава го взема. Айде, младеж, голям да порастеш. Имаше рън. Мариаско остана тихо. Леле. Ха! И баси змията. Браво, как метър е тя? 1,20 метър. Да, минава метър. Баси зеленушката. Брутално, какви зъби има, човече. Па голям зарган. Леле. О,
Стори. Не мога да повярвам. Ела тук. Качвам внимателно, че с този клин да не стане бела. Ето по парчето, което направо ги изкарва от равновесие и лавраците, и кралските заргани. Как стиска това животно? Вижте, такъв клин. Мръсен кеф с ултралайта. Супер, много се надявах да е от големите заргани. Това е първия хубав размер лаврак, на който се мръщя. Направо толкова бях разочарован, като го видях, че е лаврак. А така ме зе, направо гръм на всичко. Рано се почва с адреналина, над 30 метра един лефер ме следваше, но не ме взе и буквално се обърна накрая до каяка. Видях цялата риба, голяма красота. Ти големи лефер! Ей, изяди ми го! Аз имах 4 удара на това, на билето. Такива плахи. А, не, ми я при мамката, виждам си я. Приятели, вижте какъв късмет. Имах атака от хубав лефер. И пригризаме. Обаче шикерчето е отново при мен. Това е морето, приятели. Това е морето. Адреналин до небесата. Гризна ми при мамката. Взех си я няколко празни атаки. Към момента обаче реализацията е нула. Рибите са много мнителни, но това е интересното на риболова, че трябва да ги надхитрим. Обаче групата с лиферите май се изнесна някъде. Много съм доволен! Какво стана? Човка? Човка, ама страшна. Забата човка. Човка голяма забата. Страшен кеф. Това много е дебел. Това е излета на кралските заргани. Много е дебел. И мисля до края на деня да се опитам да хвана още някой миленко. Страшно много ме кефи. Не са толкова лесни за хващане, обаче пък какъв кеф е да се мята отгоре. Къде ще това? Страшни зъби. Големи са. Жестоко е. Както спомена Танер преди малко, тези заргани не са много лесни за ловене и имаше доста от тях, които се откачаха. Оооо, лекнам ли? Айде! Да, на джик. Ах, какъв кеф, как се бори това нещо. Направо няма такъв кеф да ловиш такива големи риби. Ела бе. Абе, ела бе. И с 8 грама джикчик. Еми, това е. С леферите и лавраците не ми провървя. Обаче, да ви кажа ли, с тия заргани хич няма да се чумеря. Оп, его дей. Метър и нещо. Хоп! Ау, колко си мазан.